Уважаеми членове на Академичния съвет, министър на образованието ще дойде всеки момент, уважаема госпожо Маринова, уважаеми гости, скъпи студенти, родители, преподаватели и служители. Добре дошли на откриването на академичната година в Софийския университет Свети Климент Охридски. Започваме още една трудна година, през която основен приоритет отново ще бъде да опазим здравето на преподавателите, студентите и служителите в условия на епидемична ситуация и същевременно да не отстъпаме от главната ни цел да предлагаме качествено образование и сериозни научни изследвания. Изминалите месеци не бяха леки, епидемията ни постави в сложна и трудна ситуация. Наложи се в много кратки срокове да преминем към онлайн обучение, което затрудни всички – и преподаватели, и студенти, и постави високи изисквания към техническата обезпеченост, на които не е лесно да се отговори. Мисля, че се справихме доста успешно. Поредица от проучвания сред преподавателите и студентите показват високи резултати и висока удовлетвореност. Голяма част от занятията са били проведени и повечето от тях са били проведени синхронно и не са били сведени до просто качване на или изпращане на електронни материали. При неочакваното преминаване в електронна среда, това е изисквало огромни усилия от всички вас, ръководители на звена, преподаватели, служители и студенти, за което искам да ви благодаря сърдечно. Най-големи затруднения срещнахме при провеждането на практическите занимания и при научните изследвания. Имаше период, когато в университета не се допускаше събиране на хора. Прекъснаха се командировките на нашите изследователи, свързани с работата им в различни научни центрове, благодарение на което постигаме впечатляващи резултати. Въпреки това, Софийският университет остава единственият български университет в първите 1000 световните класации, а в една от най-авторитетните класации тази година се изкачихме със 150 места. Това означава, че Софийският университет има повече публикации и повече цитирания в научната литература, което ни радва. След натрупания през предишния семестър опит, сега сме много по-подготвени. Разработихме различни сценарии от присъствено до онлайн обучение, с множество варианти на смесено обучение. Готови сме с предварителен план за подготовка, включващ действия, които да осигурят както по-голяма безопасност и сигурност в случай на присъствено обучение, така и по-голяма техническа обезпеченост при необходимост от онлайн обучение. Целта на сценариите и на плана беше доколкото е възможно да осигурим максимална безопасност, съзнавайки, че в условията на епидемия напълно безопасна среда няма. Въпреки, че и двата документа бяха приети през септември, деканите и ръководителите на звена и отдели бяха запознати с техни предишни версии през юни, когато започна и изпълнението им. Положихме усилия за осигуряване на безопасни условия за работа, закупуване на маски и дезинфектанти, търсене на начини за повишаване на хигиената и за редовна дезинфекция, осигуряване на физическа дистанция в аудиториите, коридорите и кабинетите, поставяне на прозрачни прегради при служители, работещи с много хора и така нататък. За технологичното обезпечаване на евентуално онлайн обучение бяха осигурени нови сървъри и платформи, беше подобрена мрежовата свързаност, включително с изграждането на нови оптични трасета, бяха подменени стари и монтирани нови точки за безжичен интернет достъп. Продължава разработването на нови дигитални ресурси. Факултетите избраха начина за провеждане на занятията през зимния семестър според спецификата си. Почти навсякъде първи курс започва присъствено обучение, а останалите курсове или присъствено, или смесено обучение. Оптимистично започваме и с академичната мобилност. За сега ограничаваме масовите събития с външна публика, но университетът би загубил същността си без научни форуми, културни събития, обществени дебати и дискусии, затова е провеждането на най-важните от тях само през септември. Новокурсници. Моето поколение живя в интересни времена, което беше вълнуващо, но и мъчително. Надявахме се вие да дочакате едно по-спокойно бъдеще, но очевидно бъдещето е винаги непредвидимо. То е изпълнено с предизвикателства. Пожелавам ви годините, прекарани в Софийския университет, да ви подготвят за всички предизвикателства, пред които ще се изправите, като ви дадат нужните знания и умения
и ви изградят като умни и любознателни личности, способни да се учат и адаптират винаги. Уважаеми преподаватели и следователи, съзнавам, че върху вас падна най-голямата тежест и отговорността да поддържате високо качество на преподаването и изследванията в тежката обстановка на извънредна ситуация. Благодаря ви за постоянните усилия. Разбирам също неудовлетвореността ви от несъвършенствата на работната среда и пречките и ограниченията, които срещат. Надявам се, че вече сме се справили с много от проблемите и ще продължа да работя за това да решим и останалите. Полагам също всички усилия, този път труда ви да бъде оценен много по-достойно. Пожелавам на цялата академична общност една здрава, спокойна и успешна година. Обявявам академичната 2020-2021 година за открита. Сега давам думата за приветствие на министъра на образованието и науката, господин Красимир Вълчев. Уважаеми преподаватели, служители на Софийския университет, гости, скъпи студенти, преди всичко честита нова академична година. Първият учебен ден, независимо дали в училище или в университета, е празник, без да е официален празник, може би е най-хубавият български празник. Това е деня, в който в най-голяма степен мислим за бъдещето, подхождаме с вяра, надежда, оптимизъм за утрешния ден. Деня, в който вдъхновени от силата на образованието вярваме, че ще живеем в едно по-добро общество. Деня, в който виждаме най-много усмивки, най-много оптимизъм за нашето общо бъдеще. На всички първокурсници желая да намерят в Софийския университет своите преподаватели, които ще им помогнат да станат знаещи, можещи и добри хора. Софийския университет имате достъп до най-добрите преподаватели. Днес вашето поколение живее в по-различна среда, отколкото сме живели ние. Преподавателите очаквахме преди десетилетия да ни дадат основна информация. Днес вашите преподаватели ще ви помогнат в океана от информация да намерите съдържателното, да намерите същността, да се ориентирате, да свържете, така че да изградите във вас знанията, които ще ви направят по-добри специалисти. Пожелавам ви един ден да се обърнете назад и да осъзнаете, че благодарение на досега си до преподавателите, които се срещнали в Софийския университет, вие сте се изградили като можещи и знаещи хора. На всички преподаватели желая здрави сили и енергия да се справите с предизвикателства. Да, тази година е още по-трудна, но системата на образованието като цяло и в частност системата на висшето образование показва, че е една читава система, на която ние можем да разчитаме като общество. Вие го показахте това. И аз ви благодаря, поздравявам ви за това. Пред нас стоят още по-големи предизвикателства. Много е трудно в днешното време, когато отговаряме за бъдещето, като система, която отговаря за бъдещето, което не можем да прогнозираме точно какво ще се случи, дори не знаем какви ще бъдат професиите след 20 години и най-голяма част от тях, да бъдем лидери и да водим обществото, да бъдете лидери и да водите обществото в един такъв неясен път. Но това, което знаем с относителна увереност е, че днешните студенти, които ще живеят, ще бъдат пълноценни трудово-професионално отношение следващите 40-50 години дори, ще живеят в един свят, който ще изисква още по-комплексни умения, един свят, който трябва постоянно да се учат. Вие трябва да ги научите преди всичко да се учат, трябва да сте взискателни. Това ми е апела към вас, защото когато сте по-взискателни, може би ще прочитат малко повече книги и някой от тях ще им окаже онова съществено значение в живота, което ни се подозирали и което ще ги направи, което ще им отвори пътят към успеха. Българските преподаватели сте добри, не от най-добрите, просто трябва да бъдете още по-взискателни. Да ги карате всяка седмица да четат по няколко книги и по няколко курсови работи да правят. Защото ваши студенти са най-добрите. Това ми е апела, впрочем, към преподаватели всички висши училища. Говорихме с професор Гержиков. Това, впрочем, е разговор, който се надявам да проведем, да продължаваме да водим с академичната общност и
Той ме покани на първото заседание на Академичния съвет. Не, че до сега не съм присъствал, но е важно да, важно да продължаваме да водим, да водим този разговор. Успешна и здрава учебна година. Разчитаме на Софийския университет. Софийския университет е нашето най-голямо, най-престижно висше училище, националния ни университет. А можем да кажем и нашия европейски университет. Поздравления за участието ви в включването ви в Европейската университетска мрежа. Успех! Благодаря, господин министър, не само за хубавите думи, но и за постоянното ни партньорство през последните години. Признателни сме ви и разбира се, сте добре дошли на нашия академичен съвет, вероятно на 21 октомври. Сега давам думата на госпожа Елена Маринова, която е президент на Мусала Софт и ще каже няколко думи от името на работодателите, при които нашите студенти се реализират, а те не могат без нас. Уважаеми господин министър, уважаеми професор Гергиков, уважаеми професори, лауреати. Ще бъда кратка и ще започна с една констатация. Вие сте избрали да учите в Софийския университет. Избрали сте да учите в България, а можехте да бъдете навсякъде по света. Това говори много за дълбочината на корените ви и за качеството на Софийския университет. Продължавам с цитат. Трудните времена раждат силни хора. Силните хора раждат лесни времена. Лесните времена раждат слаби хора. Слабите хора раждат трудни времена. Ние живеем в бурно време. Според всички статистики, вярваме или не, спрямо последните доста десетилетия и в България, и в света, ние сме задоволени и презадоволени. Всичките ни системи, образователна, здравна, социална, икономическа, политическа, са много-много по-добри, отколкото десетилетия назад. Същевременно всичко се развива бурно. Не само в IT света и технологиите, където, разбира се, с гордост аз работя и Мусала Софт, но благодарение на технологиите и потока от информация, медицината, транспорта, съобщенията, финансите, всичко се развива бурно. Така че живеем в лесни времена с бързи цикли, което означава, че ни предстоят трудни времена. А трудните времена раждат силни хора. Живеем в времена, в които има популизъм, в които изкласява липсата на толерантност, в които на фона на показна равнопоставеност всъщност виждаме брутално противопоставяне. И това ще доведе до трудни времена, които ще родят силни хора. Аз обаче вярвам, че силните хора са родени. Но освен силни, се надявам да бъдете и мъдри, да счупите цикъла, така че да не влизаме в трудни времена. Така че да живеем в интересни времена, в които конкуренцията не е между празнословие и егота, а е конкуренция между идеи, между научни и бизнес постижения. За да стигнем до там, през следващите години взимайте максимума знания, но също така мъдрост и морал от вашите преподаватели, професори. А ние от бизнеса ви чакаме, за да създаваме лесни времена за силни хора. Бъдете здрави и на добър път, колеги! Здравейте, аз съм Боряна Илиева и съм първи курс с педагогика, факултет по педагогика. Какво очакваш от тази година? Притесняваш ли се от коронавируса? Ами честно казано, да, малко има притеснение. Да видим как ще учиме, дали ще е дистанционно или присъствено. Предпочитам да е присъствено. Защо? Ами защото смятам, че така по-добре ще се научи материала, когато си наживо с лекторите, нали, очи в очи. Просто контакта е важен за мен и да. Аз съм Михаил Колев, на 20 години в компютърни науки в МАИ уча. А какво очакваш от тази година? Очакванията са ми да получа едно адекватно образование или поне да започна да получавам такова. Очаквам и да се справя по някакъв начин с това предизвикателство и да успея по-нататък, нали, да съм успешен. Притесняваш ли се от коронавирус? Лично за мен това не представлява проблем. Не мисля, че е особено голяма опасността в момента, особено за нашето поколение, за младите.
Според мен просто трябва да сме по-внимателни около професорите, защото повечето от тях са в критичната възраст и никой, предполагам, никой студент няма да иска да си зарази професора или да се случи нещо, което ще възпрепятства обучителния процес. Здравейте, аз съм Станислав Николов, занимавам се с информатика, лауреат, студент в първи курс в Софийския университет. Какво очакваш от тази година? Ами, очаквам, въпреки предизвикателствата, да се проведе нормално. Очаквам да нямаме проблеми големи, да не се задълбочават обстановката. Притесняваш ли се от коронавируса? Аз лично за себе си не. Притеснявам се останалите как биха реагирали, ако се случи нещо, но мисля, че всичко ще бъде наред. А какви лекции предпочиташ, присъствени или дистанционни? Присъствени, разбира се. Мисля, че голяма част от ученето е това, което получаваш, когато си наживо, усещането, когато си с други хора. Иначе, ако е онлайн, не е много по-различно от това да си на самообучение на практика. Петя, първа година английска филология. Какво очакваш от тази година? Ами, надявам се по някакъв начин да разбера какво искам да науча през следващите години. Надявам се да преминаваме онлайн, тъй като малко трудно предполагам, че ще се справим с платформите и се надявам да не са натоварени, ако се случи да преминем онлайн. Какви лекции предпочиташ? Присъствени или дистанционни? Определено присъствени. Предполагам, че е повече филолози, така тъй като сме по-комуникативни хора. А защо? По-лесно се провежда дискусия. Една голяма част от занятията могат да се провеждат по-ефективно, когато говорим за 18 или 22-23 годишни млади хора, докато базовите умения, особено в начален етап, особено за първи клас, не е подходящо да се провеждат в учебна среда. Избрали са дисциплините, част от висшите училища, които задължително предполагат присъствено обучение, се провеждат присъствено, практическото обучение, клинични дисциплини, изкуства, много други обучения предполагат прякото взаимодействие с преподавателя и присъствието в лабораторна или друга среда за практическо обучение. Там не може да се провеждат неприсъствено, но така или иначе всички системи на образованието вървят, независимо от ситуацията с COVID-19, вървят към частично присъствено обучение. Не е важно колко ще присъстват студентите. Важното е преподавателите да бъдат взискателни. Това беше и моя апел в случая към преподавателите в Софийския университет. На многая лета